Здравейте, приятели! Ето ни на 15 юни 2025. Тук преди 3 седмици точно направихме саниране. Виждате, това кошерче го няма, тъй като стана тартовка и го разформировахме. В съседното семейство предавахме майка, понеже също младата майка, може би по време на санирането също сме я загубили, но виждаме носят прашец и двете семейства. Тук отзвукът не знам какъв ще е, не съм отварял 3 седмици. Знам, че всичко е наред, понеже носеха прашец. Навсякъде е пашата в момента от липа в разгара си. Виждаме, всички летят на пълни обороти. И вчера се сетих, че тук може да се случи така, че да забият майката. И аз бях много... И затова искам да погледна какво става. Нещо много интересно. Тотално забравих да взема пушалката, въпреки че съм си взел запалката. Даже и ръкавици съм си взел, при положение, че съм си казал, че ще съм с тези за всеки случай. Без пушалка и такива ръкавици ще е малко трудно, затова ще взема да я взема набързо. И така, след като вече, както виждате, съм запалил пушалката, да видим какво се случва в нашето санирано семейство. Само още малко да вдигна и да настроя камерата, разбира се. Така. Всичко е на восъчни основи, чисто. И виждаме някакси всичко прелива. Даже може би има нужда и от магазин, като гледам. Просто няма нещо, което да не е усвоено. Сега тук е редно да има някакъв отзвук от към пчели. Сега пушалката много глупаво, не си взех тапата. В принцип пушалките ги спирам веднага, като пуша веднъж. Тук това семейство поначало е спокойно, затова няма нужда. Ще използвам тук една клечка, за да спра пушалката, за да не ни дими толкова. Така, тук е едно търтейче, нещо залепна. Така да си го пуснем надолу да си шава. Може би последната рамка е най-лесна за вземане. Редно е да кажа, че тук въобще не съм хранил. И може би от налитанията на отводката, на двете отводки реално, са се получили тези неща. Така, да погледнем за какво иде реч. Те имат нужда от разширяване, като гледам, понеже тези далаци няма какво да ги правя. Така, всичко е фраш. Даже сега ще погледна дали мога да им сложа магазин, като гледам, защото сега отзвук от към пчели, но такова нещо наистина не бях очаквал да видя. Не очаквах да са толкова силни, очаквах, че ще са по-рейхави. Така че сега ще отида и ще им сложа сигурно един магазин. Всичко е фраш. Даже е пълно и запечатано. Не. Ето пило. Правим сметка докъде е стигнала майката. Всичко е осеменено на макс восъчни основи. И това, още веднъж да кажа, болно семейство от американски гнилец. Така, мисля, че даже няма смисъл какво да гледам долу. Долу е фраш с далаци. Всичко е в пило. Ето, само да видим, хубаво да се види. Това е вече 9-та рамка. През гнездото мисля, че няма абсолютно никакъв смисъл да ровя. Долу наистина е фраж в далаци. Всъщност през гнездото евентуално за роево да ровя, но като гледам
Като гледам, просто няма абсолютно никакъв смисъл. Даже майката си е направила и тук там е някой. Даже майката си е направила тук там е някой търтейче. Така, предвид силата им, ще взема да ги видя с роево. Това по принцип не се бях замислял, че може и това да стане, защото все пак на чисти рамки. Погледнете за каква майка става въпрос. Така, оглеждам в момента за роево евентуално. Всичко е осеменено, всичко тук ще се излюпи. И като казах за роево, ето ги чашките, разбира се. Реално мисля, че роевия сезон при нас приключи, тъй като знаем, след 20 юни почва обратното стоене и може и да са в роево, като ги гледам. Доста е забито. Тук всичкото това пило ще се излюпи скоро време. Така че сега ще направя и роева проверка, пък и ви ще видите какво се случва с това семейство. Аз съм потрес. Не очаквах да е толкова развито. Честно да си кажа. Сега ще му дам и магазин дори след малко. Не очаквах такова нещо. Наистина. Очаквах да си крета леко-леко. Веднъж съм дал питка, още не съм ги подхранвал повече. Вие видяхте реално питка, която е разрязана на половина съвсем след като седяха гладни 24 часа. Може би трябваше малко повече време да ги оставя гладни. Тая чашка още не ми харесва. А те са забили направо майката, тъй че може и пак да съм ги вкарал в роево. Като нищо. И недостатъка на тези белите килийки е, че яйчецата много лесно биха били изпуснати. Тук ще си люпи всичко, респективно и доста ще умре, тъй като казахме 3 седмици са минали. Първото пило по средата, което е започнало, предполагам, е излюпено. Поне е редно да е излюпено. Но 9 рамки с пило, наистина, и в най-оптимистичните ми очаквания не е било. Виждаме за какво иде реч, колко са спокойни пчелите. Така че тази майка може би ще я оставим и до година. Като в момента може би съм виновен, че не съм прегледал, ако са влезли случайно в роево. Но не да е фактор това. Доста чашки има. Те далачета отдолу също се чудя дали да ги разкарам. Погледнете. Страхотно. Това е наистина нещо уникално. Не очаквах. Ето, роево. Значи. Така, ще дигна 2 рамки с пил в магазин. Просто от тук няма да вземам. Тук са в роево, така че приемаме следващите мерки, които майката тук няма. Започваме рамка по рамка да тръскаме. 2 рамки ще се качат в магазин с пило и ще се дадат восъчни основи долу да разширим гнездото. Така, почваме подробно преглеждане. Всяка рамка се тръска, поне такива са правилата. Опа! Апа! Такива са методите, които следвам. И кой да се сети, че това семейство може да влезе в роево. Така, поглеждам за майката, тръскам. Това е метода, който си гледаме.
Естествено се надяваме да не бъдем ожилени. Виждате къде има търтейчета. Така, айде няма ги тръскам тея. Въпреки че надявам се с разширението, което им дам, да се оправят. Тук не виждам нищо. Но пък редно е да сме сигурни. Тръскането до някъде е и за това. Виждате, красота просто. Тук вече могат да ме ожилят с тези тръскания. Съвсем не на шега е работата. Пушалката обаче... гори си. Така, не отиваме за магазин. Аз не очаквах. Наистина не очаквах това. Но пък и са в Роево. Ти да видиш. Това вече е наистина... Ето тук казахме, първото трябва да се е излюпило, като гледам май не се е излюпило първото пило. Даже имаме самосменен маточник. Може би. Я да го видим. Празен е. Няма нищо. Така, майката, не знам какво са недоволни от нея, при положение, че е на 9-та рамка. Може и да е изнемощява нещо. Така, тук всичко е открито пило, предполагам, че тук се е излюпило вече. И видяхме тази чашка по средата, всичко е в яйца. В смисъл, какво ни харесват на майката, нямам никаква представа. Всичко е забито всъщност. Това е редно също да се каже. Така, мисля, че имам даже цял сет с восъчни основи. Така че сега ще им дойде. И това семейство го бях отписал. Мислех, че ще се стопи от всякъде. Но явно. Така, да го гледаме за майката. Майката е с зелена точка. Тук виждаме, че нанасят вече и прашец от фацелия. Тук е забито всичко. Сега с качването на тези рамки, реално, които са само с малко яйца, мога да ги кача горе. Те може да ги унищожат яйцата, но той е фраш тук. Така, все пак ще стръскам. Така, тук се ядосаха. Ето. Баш като самосменен маточник си е това. Яйце няма, но може би не са щастливи с майката нещо. Така че това трябва да не е като сигнал, а може и просто наистина да нямат място. Така че казахме, 2 рамки ще кача горе задължително. Та може и 3. Втора 9-та и с центъра. 3 рамки ще кача горе в магазин. Така ще разширим гнездото. Втора 9-та и центъра. Като гледам, тази е загоре, понеже няма никой. Така че спокойно пилото може да си остане отдолу. Така, майката, така и така не я видях, но ще стръскам за всеки случай и останалите. Така, беше тръгнала една, даже всъщност баш си ме е жилнала. Тук вече почват по-лошите пчели, така че следващата още няма да я гледам. Така, правим пауза. Правим пауза, тези трите ще ги кача горе в магазин. Останалите не съм тръскал, но се надявам да не намеря нищо в тях. Така, правим пауза и качваме магазин. Ти да видиш. Ей така,
Ето ни отново след рекламите. Само да опушим малко, понеже госпожиците може и да се ядосат. Така, някакъв невероятен късмет намерих какво да им кача. Сега, въпросът е дали да качвам пило нагоре, понеже знаем какво ще стане. Ще има от всякъде проблеми. Така, малко повече ще ги опуша. Така, тази с пило мисля да я върна. Все пак майката може да е тук някъде. А пък другите така и така ще ги стръскам. Така. Тази с пило решавам да я върна, въпреки че пак ще се откри място къде я снася. Така, на втора позиция казахме ще сложим една. Така, тая първата още няма да я гледам. Въпреки че по-скоро искам и нея да я кача. Така, тази я качвам горе. Взема да я стръскам, да съм сигурен, че майката няма да се загуби някъде нещо. Така, тази я качваме горе. Тя е без яйца. Може би и първата ще е без яйца. Така, по средата ще ги сложим като едно. И може би първата също е хубаво да... Тази мисля, че беше без яйца, трябва да погледна. Сега ще видим само, защото това се казва стоеж. Нали? Който не е окей. Така, това е всичко в мед, така че си отива горе. Въпросът е майката и търти, разбира се, не трябва да има. Всичко е в нектар. Те далачета отдолу, които са така иначе не мога да ги махна сега. Така, оглеждам още веднъж много внимателно за майката. Всичко е в нектар. Естествено, казахме, не трябва да има търтейчета. Едно търтейче намерихме. Така, слагаме центрирано. Просто защото си ги знаем. Или през една този път да пробваме. Ама през една знаем какво изграждане става. Така. Две по средата, в момента не ме виждате, просто няма как и да въртя. И това да правя. И още една ще сложа. Така. Сигурен съм, че първата няма да има пило. Затова ще взема нея да я взема. Колкото е опасно да е това, тъй като знаем първата обикновено са лошите пчели. Така. И повдигача. Къде е посят повдигача е въпроса, май го взех в склада по погрешка. Така. Повдигача е в склада. Може би е в склада. Не ми се ходи до склада, я да пробвам с това. Не. Наиграх се, в склада си оставих повдигача. Аз се включа. Ето, с ключа стана. Отключихме палатката. Така, да видим тук ще има ли нещо. Може па и майката да е тук. Ето виждаме далаци.
Така, и тази я качваме горе, въпреки че тази е по-скоро да си я сложим по средата, защото е вече изградена. Но качваме я горе. Още веднъж, много внимателно. Майката не се вижда. Така. И какво стана? Мисля, че съм готов. Само трябва да разменим още малко. Така, тази ще вземе да отиде на първа позиция. Така, малко с пило. Тази отива на първа позиция. Така. Добре. И казахме една средна. Средна. Айде тук тази да е. Добре, че пушалката поне не ме е предала. Аз наистина прекалих с опушването, само да се призная. Без бой. Така, слагаме в средата една восъчна още. Сега тея не съм ги тръскал. Принципно е хубаво да го направя, за да не стане някой фал. Майката. Тук ще се люпи пилото. Майката не я виждам. Още веднъж да огледам, ако я видя да я пребера. Сега ще ги стръскам да съм със сигурен, че не съм изпуснал някой маточник. Понеже видяхме. Така, тук ще се люпи. Тези далаци отдолу се чура дали няма мога да ги взема. Някой път духането вместо пушалката е наистина много ефективно. Да си кажа честно. Ето тук има нещо като чашка. Още веднъж само да видя майката. Все пак да не я тръскам нея, да не стане нещо. Така, поглеждам си. Едно яйце си е пак роево. В смисъл, колкото да говорим. Така. И реално последната също ще бъде стръскана, но така, още веднъж само да покажа. Това се казва стоеж, т.е. такива гени. Тук също ги деселектират, но честно да си кажа, не очаквах да трябва да им слагам магазин. Сега, редно е тук да е майката. Идеята е да я пусна отдолу, ако мога да я хвана. Вижте какъв далак има долу. Тоест, ако са роево в момента, тук всичко е фраш в яйца. Така, маточници няма. Това ще си ми е последната рамка. И слагам, казахме, още една восъчна с идеята да ги разширим. И сега в момента се надяваме просто да се преверят и да видим колко магазин ще напълнят. Така. Сега с тази ръкавица ми е малко тъпо да ги прибирам. Ще взема тя пушалката наистина прекали.
Признавам си, ще взема с ханемановата да ги извозя нагоре. Не знам вижда ли се, не се ли вижда. Айде да сложим да се вижда. Ето така с ханемановата да ги приберем. Така и от тук. И така става всъщност. Може би водата трябваше да взема. Чувате? Не ми се радват много. Така, естествено, внимаваме да не убием някоя пчеличка. Все пак така, няма ранени, може да затваряме. Така, тук остана една камара пчели. Оба! По най-бързия начин, обаче ги разкъшкваме, за да не ги смачкаме. И какво направихме? Виждаме по средата трите ни рамки. Принципно, като гледам колко са преизградили тази, няма да могат да я запечатат. Затова ще си противореча и ще взема да ги разместя. Силно се надявам майката да не е горе, но това ще разберем следващата седмица. Така малко повече разстояние ще оставя между тая, да могат все пак да запечатат. Ето, пушалката може би трябваше да я спра. Тя па направо издивя. Неочаквано. Тук останаха малко пчели. Майката не трябва да е тук, разбира се. Да погледнем. Вече съм имал веднъж такива фалове с нея. Като правих санирането, впоследствие беше точно под дъното. И виждаме трите рамки. Тази е по-малко пълна. Но тук няма да могат да го запечатат меда, затова малко разместих. Така че мед имат и отдолу, който да пренасят горе. Затова затваряме и сезона наистина за това семейство конкретно не е толкова приключил. И виждаме недостатъка на чувалчетата ми. Пчелите са влезли вътре. Как сте влезли вътре? Ами, направили са си дупки. Сега, това е нещо алтернативно. Не съм имал възможност да отида до магазина. В Амазон не знам дали продават такъв нейлон. Не съм проверявал. Трябва да проверим. Но, като временен вариант е идеално. Така. Готови сме. Неочаквани изненади. Пилона видяхме на 7 рамки. Понеже на последната и на първите две нямаше, но съм сигурен, че щяха да имат възможност да го направят и това. Така, ето ги. Отново виждаме каква прелка имат, въпреки това абсолютно по никакъв начин не е бил проблем да запълнят цял магазин, цял корпус с нектар. Да, един месец са били така, но казаха, че са болни.
Ако имам и аз такъв американски гнилец, наистина не знам какво да кажа просто. Така, гледаме положително, разбира се, на нещата. Сега ще видим дали ще напълнят един корпус, въпреки че реално погледнато всички тия пчели в момента трябва лека по лека да измират. Но предвид това, че са в роево, сложихме на 2 и на 9 и по средата восъчни основи и реално погледнато другата седмица пак трябва да ги видим. Ръкавиците сега в момента ще ги изхвърлим, защото евентуално може да имат още някакви спори, но предвид ситуацията всичко трябва да е наред. Ами това е, надявам се, съм бил полезен на някой. Тук така гоним гнилеца. Може би е грешка до някъде, че не съм сложил магазин, но откъде да знам. Просто си бях казал, що ме на восъчни основи, без никаква храна, няма да има нужда. Реално погледнато, ако всяко семейство така му правя, принудителен рой и пълненето на магазин, чисти рамки, перфект. Хубав уикенд, живи и здрави! Малко продължение на видеото. Видях, че са паднали доста пчелички, гледам, нали, за майката. Но си казах, ще им сложа една клонка и вижте как си се качват по клонката. Сега не всички, но това вентилиране отпреди дава сигнал на останалите. Естествено, ако няма уси, които да ги гепат, виждаме, навъртат се вече и усите започват лека по лека. Тая година имам чувството, че няма нито комари, нито уси. Ще видим. Ето една пчеличка с този черен прашец. Предполагам, малко е трудно толкова много пчели да се види, но да, с черен прашец. Ами това е. Сега в момента има 3 восъчни основи. Долу се надявам да не е майката паднала някъде, тъй като малко ще е трудно да хвъртни. Но като гледам, ще се направят наистина перфектната самосменна майка.